Скъпи сънародници, скъпи приятели, уважаеми гости от американска страна на прекрасния форум Българо-Чикагски и на фестивала България в Чикаго. Вие празнувате 19-та сесия на форума и аз се чувствам малко тъжна, защото имах огромното желание да бъдем заедно. Да си говорим заедно на място, да споделим това, което ни вълнува от толкова дълго време. Много ви благодаря за настоятелните покани и за миналата година, и за тази година. За съжаление, не можах, нямаше възможност да организирам пътуване до Чикаго, за да прекараме няколко незабравими дни заедно, но сега, чрез това мое обращение към вас, бих искала да кажа, че аз и моите сътрудници в президентската институция ще бъдем със сърцето си, с душата си, с вас, ще мислим за вас и ще споделяме всичко това, което сте набелязали в този амбициозен дневен ред. Ще бъдем в мислите си и с фестивала Български дни в Чикаго. Ще се радваме заедно, за да си кажем за пореден път, че българите, българските общности, заедно с националните представители на място, са един безценен човешки капитал. Хубаво е, че празнувате. Хубаво е, че говорите за българските общности зад граница. Аз се убедих, че вашето желание да сътрудничите на националните власти, да работим заедно е искрено. И този безценен наистина национален капитал, аз съм решена от момента, в който стъпих на длъжността вицепрезидент, да използвам с уважение към вас и с цялото можене, мое и на екипа ми, за да работим заедно. Измина вече почти година от конференцията, която направихме заедно в Брюксел. Казахме си интересни неща, споделихме ги и в последствие. Случиха се някои добри последици от Брюкселската конференция, други неща все още не са факт. За съжаление, стратегията, за която говорихме толкова много и която очаквахме с нетърпение да бъде приета от нашия национален парламент, все още не е факт, но въпреки това можем да се похвалим с няколко важни неща. Направихме възможно българските власти да подпомогнат финансово българското образование зад граница. Направихме възможно здравните осигуровки за българите и за българските общности да бъдат организирани по малко по-облегчен ред. Направихме възможно, нещо, което аз много особено ценя, да запазим или да дадем заявка, че искаме да бъдат запазени на всяка цена българските лекторати зад граница, изучаването на български език, на българската култура, възможностите, които ни дават частните или държавните лекторати в престижни университети по целия свят. Направихме възможно и най-желаното от вас да имате тази възможност в парламента или в други институции да заявите своето желание да участвате в изготвянето на измененията в изборния кодекс и да участвате в изборния процес в България. Знам колко е съкровено вашето желание. Одобрявам вашия стремеж това да се случи, защото в крайна сметка човек участва в сътворяването на демокрацията само когато има реално участие в най-демократичната формула в нашия човешки живот и позната от хората, а именно да участва в избори. Това е добре, предстоят още много неща да се случат, но аз съм сигурна, че вие с затаен дъх, с интерес, с вълнение, както и ние тук в България, следите всичко това, което се случва в страната ни в момента, така както правят и другите ни сънародници зад граница. Знаете, че в момента нашата страна е страната избрана от много хора, бягащи от Сирия и от Близкия изток в резултат на човешки насилия, на граждански войни, и хората са избрали България да бъде закрилница за тях. Това е голямо предизвикателство за България. Вие знаете, скъпи сънародници и приятели, че в нашата история от първите десетилетия на миналия век ние имаме подобна история. Големи бежански вълни за първи път тогава са напуснали границите на родината и са заминали точно в Америка. От тогава датират първите изселвания и заселвания на българи зад граница на другия континент отвъд океана. Сега страдащи хора, майки, старци, жени и деца бягат от Сирия
и молят България да помогне, да даде подслон, да даде храна, да даде топлина, а в същото време българските граждани казват да, ние сме състрадателни, ние казваме не на войната, ние ще помогнем, но искаме държавата добре да балансира своите задължения и към българските граждани, към тези, които приемат, към приемащите хора и за тези, които бягат от ужасите на войната и търсят закрила у нас. Предизвикателствата са големи, натоварванията на националните власти също. Имаме нужда от помощ от страна на Организация на Обединените нации, от страна на Европейската комисия. Имаме нужда и от вашата съпричастност в тези доста напрегнати и без друго дни, натоварени с много обществени политически вълнения в страната. Много ми се иска да бъдете заедно с нас и при разрешаването на този проблем, макар и толкова далече от нас. Изисква човещина, изисква топлина, изисква мисъл, изисква помощ, изисква духовна съпричастност. Аз съм сигурна, че вие имате възможност и ще я дадете. За политическия живот, какво да кажа? Той не е същия като това, което беше преди година, преди две или преди пет години. Вие вероятно следите колко силни страсти, обществени вълнения има в България в последните няколко месеца. Големи предизвикателства има пред нас, но за мен и за вас, вероятно, може би ще споделите моята теза, че е най-важно да не губим посоката, която избрахме заедно преди 7 години, да намерим това, което е най-належащо, най-нужно в днешния ден за нашите сънародници, за българските граждани, да решаваме проблемите един по един, внимателно, с разум, без политическо противопоставяне, защото обезценяването и неглижирането или на духовния капитал е най-страшното нещо, което може да връхлети човешкия народ. Сега имаме нужда от единение, имаме нужда от повече спокойствие, имаме нужда от повече разбирателство, защото в ситуация като днешната, когато имаме да решаваме извънредни проблеми, трябва да сме много внимателни, много гъвкави и трябва да сме в състояние като разумна нация, като разумни хора, да не си причиняваме повече проблеми от тези, които живота и съдбата в момента ни поднасят. Мисля, че на този форум вие ще говорите много за всичко това, което се случва в България, за всичко това, което вие сте направили във вашия достолепен и достоен живот, за всичко това, което представляват българите по света. Много съм любопитна за част от дневния ред, който сте набелязали. Много съм любопитна да разбера в последствие какво сте говорили и до какви изводи сте стигнали за това, какво представлява българина, който е отишъл в различни географски точки по целия свят днес в 21 век. Мисля, че ще продължим нашата комуникация и вие ще ни разкажете до какви изводи стигнахте, за какво си говорихте, кои бяха най-големите предизвикателства, за какво спорихте, до кои общи неща във вашите изводи стигнахте. Това ще бъде интересно и за мен, и за всички сътрудници, с които вие се познавате, и задочно, и непосредствено, за да можем, макар и далече един от друг, да се почувстваме заедно, близки, че се обичаме и че си помагаме. Благодаря ви сърдечно. Желая ви много хубави, много радостни дни. Желая ви много усмивки. Желая ви сълзи за България. Ние също си мислим за вас. Понякога тайничко бършим сълзите. Понякога искаме да крещим. Понякога искаме да кажем някои неща по-силно, по-емоционално. На мен това ми се струва много хубаво, защото това е естествената човешка емоция, с която никой съзнателно не бива да пожелава да се разделя. Това е нещото, което ни отличава от всички други живи и неживи същества на Земята. Нека да сме живи и здрави, нека много скоро да бъдем заедно. Вашата покана към мен важи и за в бъдеще и аз се надявам, че съдбата ще ни даде възможност много скоро да сме заедно, да се прегърнем и да си помагаме. Благодаря ви.